Ще ме попитате, защо тази крака?
Ама някой моля колеги, например, когато преглеждат бъдъците в снимане. Ето така остава. Застават отзад, зад пациента. Прокарват двете си ръце напред, назад, напред, назад. Чист медицински пред. Най!
екзамен в Европа, знае. И сме благодарни на вас за добрата ви. Едно страхотно представление на изключително талантливи хора. За мен беше удоволствие и искам да ви поздравя от името на Общинска администрация, Брезово, от името на Общинския съвет, от името на всички тези хора, които са се събрали тук и които ви се радват, защото в края на краищата всички я познаваме в едно по-друго амплоа, а тази вечер ни видяхме, че освен всичко друго, освен работливи, освен кадърни, освен други специалисти, вие сте и невероятни артисти. Благодаря ви!